Стана вече, дигните пцията. Толкова беше горещо, че Горище. можем толкова бегне, стари карамел стана. Дай на подложа. Не, тая е горещо готович. Тая тук. Чека, не мой да стане това, ще стане. Че стане край, тура и тук са. Що съм избражала, измила да знаете. Нека се застине. Айде, почваме си мажем. Който е страх от свекрувата не ме Мен ма не е страх. Аз съм турнала, така повече. Елате от тук на бомбоните, гледате домашни бомбони. Елате да гледате. Идвайте за домашни бомбони. Айде, че не остана. Давай, бабо Вили, не си сепай. Така, точно. И аз слушам много и никой не ме страх. Точно така. Не го пипайте, ще още едно го гориш. Трябва да изключим, защото ние... Който иска да си извие ръцете и да дойде от нас да ни помага. Който иска да се върши и да помага да разтега. Домашни бомбони. Така, давай сега. Не може още, не си бави. Спокойно. Не мой папа ще да утре да сме изгорени. Не може да ще ми добавим. Я да държа така. Айде сега. Дръж така Дай малко на мен. Видиш, не е Еми турнах. Ако е. Вече го турим тук. Вече се разтегаме. Айде, отлепи се. Дигай го. Върти. Така. Слагаш един пирон и започваш това нещо да го влаче. Пирона Няма как да го изпорим, че Не, Олива, че го подхванем. Чини. То малко като стине, че го дигнем. било предписано се справи. Не па да видя я дали че го фана. Не, штука да... Не, да видя дали па я че го фана. Дръжте ми тавичката. Добре. Айде. Опа! Айде сега. Не може. Ужас, това е много горещо. Все в горещо време, зле. Снегога е студент. Давай сега. Не може да трае, не може да се барош. Че ги не. Поеднаш. Поеднаш и като го разтигнем, защото това е врела се тази смес. И в същото време ще ни бега. Няма да обработиме. Пари ли? Пари, баба, това е време. Опа. Еднаш. Под ваш. Давай сега. Аз не мога ни еднаш. Бе, я не ме страх от свекървата. Давай. Ба, я си ме страх. Още по-малко прозрачни. Тя потапя Доста ли е горещо? време, баба. Колко водичка на Чиста ми половина? на 200 грама. Поеднаш. Давайте поеднаш. И от 7, 2-3 Оцета, оцет. А защо така го разтегляте? Да изтине? Да се работи. Той иска да стане бело. Бело се иска да стане бело, обаче няма да Горещо стане. времето и не може. Времето ни е горещо и то Добре, е на по-горещо. 200 грама колко захар слагаш? Че юрнеш така горе-долу половината. Половин кило. Ние нямаме Половин килограм. Така ли, половин пакет. Половин пакет, да. Аха. Една жител цвет независимо. Толкова сложиха. Половин килограм. По-малко е. Ама водата беше изгряла. Как по-малко? Гледам се захарта, че е повече от половината. Чекай. Ага. И една лъжица оцет. Ага. По-малко. Айде, прозрачни бомбони, най-хубавите. Не може да ви обработиме. Вторите, че ви ги обработиме, се режеме. Ако почваме да режем, чакай се да направим на четници. Много ситно иска да направим. Да има за всеко ли? Давай. Много ситно ги режем. Дей, тонечки. Тук има също ножици. Я и съм ми управила, бе. Ако захарно петле трябва да се убие по това. Така Не, ще видите най-накрая. Нека да видим да обработиме. Проти, ако го изпуснем, не може да ги нарежеме. Режем тук. Чебуко. Че стана, обаче... Обаче са вкусоти. Ама това, баба, само в нашия край се прави. Може би. Не, са вече се права. И малко ми режно тук да разработа другото.
Ето това е чисто захар. Това направо да изгориш. Ма ябълка само топнеш, не го работи. Захарни ябълки, захарни петлета. Ама тия и сега направят такива форми, само че си има форми и ръчно не го правят. Разрежи това. Топна. Взе се троши. Печели сме, знахме го тук. Ема нема. Айде, добре са така. Добре нема, аз то стана корово. Ще да видим. Не чиста, не чиста. Си мачи. Да се видим. Не чиста. Стана корово вече. На следващите на втори. Правило такова. Прави петле. Прави петле. Ама го разрязва. Говорила го, ама не е това такова. Еми сега вече може само да се чистиш. Не. Тия са то стана като не беше че. И сега оти подлона е много... Подлона е много слаб, мамо, така се Оле, не знам. И на мен не пари. И на мен не пари. Аз няма да паша. Виж ръцете какви са. Ма ти много стискаш, не е те страх от свекървата. Какво да стискаме? Сега ние трябва да го обработим, и то ни е топло време.